Как да изберем кола втора ръка? Външен оглед. Започнете с оглед на целия автомобил. Търсете разлика в цветовете на детайлите и разлики в луфтовете. Гледайте внимателно и търсете ръжда и прикрити ремонти. Огледайте праговете и веждите. Огледайте всички стъкла. Огледайте фаровете и стоповете. Проверете дали всичките светлини работят. Проверете всяка врата. Огледайте седалките за износване. Проверете работата на всички системи – климатик, електрически стъкла, мултимедия. Запалете двигателя и слушайте за необичайни шумове. Огледайте за следи от теч на масло или антифриз. Направете тестово шофиране. Вслушайте се за всякакви шумове. Всички документи на автомобила трябва да са редовни. Ако не сте сигурни, по-добре се откажете от сделката. SuperHelp ще ви помогне с целия процес по избор на нов автомобил.